Последният сблъсък от осми финалите в турнира за купата на България между Беро и Лодогоре ще се играе през 2015 година. Двобоите ще се проведат на 15 или 18 февруари първи матч и на 22 февруари реванш. Победителят от сблъсъка Берой Лодогоре ще срещне Литекс Ловеч в четвърт фаза. Литекс се класира до този етап на турнира, отстранявайки в първия кръг Пирин Благоевград град с 2 на 1 като Го след продължение, 1 на 1 в редовното време и след това побеждавайки с общ резултат 7 на 1 Пирин Гоце Делчев. В първенството през тази година Литекс победи много трудно Берой с в последната минута на продължението Ловеч с 2 на 1 а зелените си върнаха в Стара Загора с 2 на 0 с 2 гола на Елиеш. В другите срещи от четвъртфиналите Варна играе с локомотив Горна Оряховица, локомотив София се изправя срещу локомотив София и Левски среща Хасково.